И здравейте хора, аз съм Crazyman. Това е втори епизод от Crazy City. И днес съм решил в този епизод да снимам как копам. Но не знам дали решението е добро. Вие ще реши това. И значи за целта, клипчето ще бъде 10 минути. За целта вече съм започнал малко да разкопвам. И сигурно виждате идеята ми е това е тя. Обаче като гледам, май съм го объркал. Не съм да оцеля. О, оцелях. Да, объркал съм го. А може би не. Тъй като мога да направим. Да, така ще го направим. Значи блок ще тук долу чупим. Аз ще чупа тук с ръчичка. Аз ще цветите. Така хора. Опитвайте клипчето ще е за това разкопване. Разкопвам. Така ще се върнем отново, когато сме някъде на средата на копането, така че до после. Тук сме отново хора, да, сега сме започнали клипчето и ще продължим с копането тук. Така. Айде, добре, за не е толкова досаден. Ще представим го. Това е Crazyman. Това е Dragon Pro и в момента сме на клипчето. Даваме честа. Кой е сервърът? Как? Въче, как може толкова просто да не знаеш кой е сервер? Да, кой? Нашия сервер. Кой сервер? Crazy City. И реши тук малко разкопам. Така че... Колко си копал? Аз съм нюрски човек. Та хора, клипчето ще бъде около 10 минути май. Или 20, не знам. Ще бъде 10 минути или 5. Ще бъде 2, ще бъде 10 минути. Аз съм глупав. Бати тъпото клипче. Само снимаш клип, къде само копаш. Епа. Това, че копаем само не значи е тъп. Клипче, къде само копаш. Има много такива клипа. Не видя как изглежда. Освен да го направя така, за да е по-лесно. Това блок ще го чупа. После това. Не е по-лесно. Да, по-лесно. Да какво? Бам. Селка. Дропър! Може да не бъде. Така. Ха-ха-ха! Честно. Имам още една, две, три, още 4 кирки. И ако се чуете, откъде са тия диаманти, да не си ги читнала, читър. Не. Не съм ги читвал. Два? Не е било изкапаното, само два. И пак повтарям, не съм ги читвал. Намерих мидъл.
пирамида, де. Gimmick Fortress. И вътре имаше диаманти, ротен флиш, кокали, които преработих. И На какво? не. Паса, няма нещо да ти стане. Няма да мърдам. Няма мърдам. Не съм много няма. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да! Ще спръклим, ще дойда пак след малко. До после. Тук сме отново. Значи, сега съм решил да ида до холма. Опа! Лошо. Как от толкова далече те видел, бе? Може? Те вече са опи зомби. Аре, праш ли ми се? Какво е опи? Праш ли ми се? Какво е опи, зомби? 3 зомбита виледжери! Едно тук убих, едно тук и едно е там. Омага, що така е? Сигурно заради селото. И 2 скелета. Фак. Но дам да комбинат на всички. Най-гадната комбинация е крипър и зомби. Ма крипър не може да скача върху зомби. Тоест крипър и скелетън. Той е така, може скелетъна да цели човека и ударен крипъра гръмва и умира човек. Да, обаче още една комбинация, която ми се случва веднъж. Много гадно се получи. С какво? Значи скелет и крипър пак. Един скелет застана там до мене и стрелна изведнъж един крипър застана пред мен. И само е така, значи скелета е тук, крипър е тук. Стрелна скелета, стрелата минава е така, крипъра гръмна и стреля още по-напред от стрелата. Кой държи супер гадното? Кой е крипър ли? Да. И ти умре? Не. Аз съм жив. Жив съм е. Виж. Виж. Батите е карното. Маяка. Не ми троши къщата, бе. Там малко щупих и взех леглото. Не. Мотаняк! Как така не горва? Как така не гори? Малките не горят. Така хора, има още малко време от клипчето. Но ще го спирам, ще го качвам в YouTube и после ще снимам някой след някъде 3 дни, може би. Ще снимам отново. Да. Спаунър ли има тук? Спомня друг път. Не, крипър, който е гръмнал. Катари. Не! Аз отивам горе до баба Дани да си вземем кутия. Ти се казвате, нали? Да. Значи, това ще ме прави. Да слизаме по-бързо, мисля, там най-долу да сложа малко вода и като скачам да падам в нея. Опа.
Нищо ми няма, Херкулес съм. Да, то чест. Кавал съм. Който ми трябваше много. А тук пък какво ще строиш? Няма да строя нищо. Защо го изкопаваш? Отдолу ще правя път. Как така отдолу? Отдолу по тетя. Ще правиш път по тетя. Под. Да, обаче много по-надоле. Много странно. Опа, грешка. Бънг. Махаме едно, взимам още 3. Само така това. Колю фичета! Ела малко. Не така бе, мангал. Мангал. Не повече на високо бе, мангал. Стига си му обиждал. Мукни. Значи хора, клипчето е 11 минути, ще го направим 12 ще спра. Може би 13. Ай, ще го направим 13 минути, ще го спра. Само да се кача догоре, остава кава столна. Тъй като тъсма мина, ще стане адски интересно. По-няма смисъл да направя огромна. За да мога да се копам много в нея. И се надявам никой друг да не влиза в нея, защото иначе ще го обя. Съм добър на пипито. В мината. Никой да не ти влиза. Да. Що? Защото това си е моята мина. Чули? Тя си е моя. Моя си. Па нищо? Моя си е. Па нищо? Не е нищо. Моя си. Нищо е. Нали знаеш, че мога да те бавя? От този сървър. Да. Не можеш. Но. Не можеш, сървъра е мой. Аз съм го направил. А да. Здрасти! Пасти. Улица от лисица, а над една газица. Утра паркурист човек. Утра не паркурист. Утра къв си ти бе? Добре хора, нека са копаме и така само надолу. Къв си ти бе? И да видим какво ще получим. Някакъв отговор. Нещо така леко, колко да се задоволим. Защото съм много добър в копането. И се надявам да намерим диаманти. Точно ако намерим диаманти, са кефат сме. Диаманти. Колофичето. Макар че тъс стена тук. Митаче. Вместо торче тук. Макар че тук това. Траскоча. Траскоча. Мадаче. Добре хора. Това ще е клипа. Надявам се харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за мен. И за мен. Дайте по един лайк. Аз съм Crazy Man. Не давайте по един лайк. Това беше от епизода. И чао!